Здравейте! Аз съм Ива и вие сте с предаването Полезни съвети. Ако искате мъжете да се обръщат след вас и след обръщането да останат още по-запленени, трябва пък вие да покажете добра визия отзад. Секси стегнатото дупе е също толкова привлекателно за мъжете, колкото по-големите гърди и дългите крака. Те остават запленени от добре оформеното и поддържано дупе, независимо дали е в пола, дънки, бански или леко загатнато по троклята. Идеалните полуокръжности си личат навсякъде и макар ние да не ги виждаме, освен в огледалото, повярвайте ми, околните им обръщат голямо внимание. Стягането на дупето става с упражнения, а намаляване на обиколката му с подходящата диета. Защото то е едно от проблемните места, където мазниите сякаш не престават да се лепят и колкото и да тичате, скачате, карате колело и каквото още ви хрумне, сякаш винаги зад вас има поне 20 излишни сантиметра. Нека видим как може да променим начина си на хранене, че да придадем на силуета си и отзад прекрасен изглед. Стегнатото дупе означава и липса на целулит и стрии, приятно заоблено и за гледане и за пипане. А да не говорим, че лятото ще ви е много необходимо секси дупето за плажа или басейна. Точно сега е момента да започнете да спазвате диетата, защото тя не е магическа и ще ви трябва поне месец, за да влязат в сила промените. Пролетта е добро време за тази диета, защото ни предлага изобилие от сурови и полезни продукти. Освен това, те са и нискокалорични и това ще се отрази веднага не само на дупето ви, но и на тялото като цяло. Време е да спрем малко с месото и без това почти цяла зима е било на трапезата ни. Трябва да изключите и добре познатите на всички греховни лакомства, като сладко, солено, пържено и панирано. Мотото ви през тези дни трябва да бъде зеленчуци, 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 плодове. Кафето, солта, алкохола и олиото също нямат място в менюто ви. Все пак целта, която искате да постигнете е важна и са необходими компромиси. Но после няма да съжалявате, когато дупето ви остане неотразимо. Можете да прочетете седмично примерно меню за стегнато дупе под видеото. Екипът на Полезни съвети ви желае спокойна вечер!